През 2018 година броят на туристите в София надхвърли броя на нейните жители. Столицата бе посетена от около 1 милион и 400 000 българи и чужденци. Началните места се нареждат туристите от Италия, Германия, Израел и Гърция. Значително е увеличен броят на туристите от Китай и Япония. За първи път има сериозно засилване на интереса към София на туристи от Хърватия, Словакия, Латвия и Естония. Най-посещаваните обекти в столицата са музеят за история на София, античният културно-комуникационен комплекс Сердика, най-големият музей на открито в сърцето на града, Националната галерия Квадрат 500, галерия Двореца, музеят на социалистическото изкуство, базиликата Света София и подземният музей в археологическото ниво на храма, археологическият парк Западната порта и новото пространство за култура, триъгълната кула на Сердика. Естествено, сред тях попадат Националният исторически музей и Боянската църква. 2019 година е обявена за година на вътрешния туризъм от ресорния министър Николина Ангелакова. Това стана на специална конференция, наречена «Естествено България», на която бе даден старта на кампанията с участието на кметове от цялата страна, които представиха неизвестни или малко известни съкровища на своите градове и общини. Най-големият капитал на Варна, това са младите ни хора. Демографската структура на града е такава, че не случайно тя беше избрана за Европейска младежка столица. Ние се гордеем с нашия културно-събитиен календар. Варна има богато културно-историческо наследство. Има какво да покажем наистина. Варна е добре известна в световен мащаб като прекрасно място за летен отдих, но амбицията ни всъщност е да превърнем града ни и да го утвърдим като прекрасна дестинация за 4 сезона. Имаме всички дадености в тази посока, както упоменах, културно-историческото ни наследство, събитийният календар, възможностите за конгресен туризъм, изложения и така нататък, но разбира се и природни дадености, като минералните източници на територията на града с различни характеристики, които позволяват развитието на балнео и спа туризъм през цялата година. Всяка община в България, поне ние сме като цяло България туристическа дестинация, всяка община в България се бори и за туристи. Нашия сегмент туристи, който ние се опитваме да привлечеме, е за един ден. Вместо да се разходят в София в градския парк, да се разнообразят, да дойдат до Сливница, да имаме много места за атракции, за разходка, да се позабавляват и да се приберат. Ние, хората, които живеем в долината на Розите и Тракийските царе, освен да пазим традициите, ги превръщаме в прекрасни фестивали, които се търсят от туристите от целия свят. Кое е най-красивото място на Казанлък? Разбира се, че са розовите полета през май, мястото, където сме съхранили розата, нашия музей на розата, но и всяко едно местенце от прекрасната природа на Казанлък и градската среда са красиви, заповядайте да ги видите. Благоевградски университетски град, един много, много жив град, с много хубава атмосфера. Извън всичко това имаме и история, и култура древна, да не забравяме, че сме в трансграничния сектор, много сме близко и до Македония, и до Гърция, Рилския манастир. Въобще има много неща, с които човек, ако дойде, може да си прекара добре в Благоевград. Използвам случая да поканя всички. Елате, вижте и ще се влюбите в Благоевград. Само 3 милиона 75 хиляди пътувания у нас миналата година са осъществени от българи, а над 9 милиона от чужденци. Въпреки ръста от 2,3%, цитиран от министъра на туризма Николина Ангелакова, трябва да се работи много, тъй като пропорцията е обратна в туристическите държави. В най-посещаваната от тях Франция 60% от туризма е вътрешен. Идеите да посетите уникални кътчета на България са много, а първият дълъг уикенд, в който човек може да обиколи един или няколко забележителни обекти, е съвсем скоро – от 1 до 4 март включително.
После идват свързаните Великденски, Първомайски и Гергьовски празници. 10 дни в разгара на пролета. Колко